Здравейте на всички! Днес ще си говорим за Голям прас. Семейно приключение с ловец на животни и танцуваща слоница. Кой седи зад филма, как е измислен света и кои са най-забавните факти. Какво гледаме? Филм от Univенture, анимиран от Cinesite. Режисьорите са Дейвид Файс и Чинзия Анджелини. Историята накратко. Хитпик е ловец на избягали любимци. Новата му задача е да върне Пикълс, слоницата танцорка, на маниакален шоумен от Вегас за милиони долари. Това води гонитбата през Лондон, пустинята и неоновите улици. Екипът. Кои са те? Дейвид Файс, създателя на Call and Chicken от Cartoon Network, ветеран от Хана Барбера. Чинзия Анджелини, режисьор на късометражния хит Мила, 350 доброволци от 35 страни. Работила по Балто, Принц of Египет и Minions. Каст. Гласовете: Джейсън Студейкис като Хитпик, Лилия Син като Пикълс, Рейн Уилсън, Вегас шоумен. Визуален език. Светът е киберпънк приказка. Неон, големи градове, шарени локации. Cinesite споделя как разработват този стил. Ярък, малко жилав, но семейен. Българска премиера. У нас е от 5 септември 2025 по кината, с локални трейлери и прожекции. Забавни факти. Историята тръгва от книгата Pete and Pickles на носителя на Пулицър Бъркли Бриитен. Света първоначално е замислен като Old Couple Road Movie с кибер вайб. Публиката в САЩ дава Cinema Score B+, добър семейно развлекателен тон. Защо да го пуснеш на децата? Бърз темп, цветен дизайн, много гегове и приятна динамика между Хитпик и Пикълс. И накрая, кой е любимият ви момент? Преследването в Лондон или финала във Вегас? Пишете долу в коментарите. Ако ти е харесал епизода, може да се абонираш за нашия YouTube канал. По този начин ни помагаш да създадем първото българско анимационно студио и кой знае, някой ден ние може да пуснем такъв филм.